Здравейте хора, и днес да записваме малко, за да разберем на какво качество може да записва тази програма. И тя мисля, че се казва HyperCam или нещо подобно на този сорт. Да. На League of Legends се просто тази програма записва, но не ми хареса изобщо. Това са други работи. Питам сега вас с Fraps, HyperCam, към Tapsi Studio 7. Кажете просто с коя програма да записвам. И това Razer Cortex. Тук мога да снимам, нали, аз си го настроих, мога да снимам конкретно какво трябва да направя точно. Че да мога да се снимам добре, нали, когато се пусна клипа, той, нали, когато се го пусна да, когато се го пусна да не спира, след 1-2 минути, нали, пускам клипа, снимам 1-2 минути и после ми спира автоматично, той не знам защо. Ако искате, ще кача един такъв видеоклип и просто да им помните как да си го оправя, нали? Просто да им помните как си го оправя, защото така не може да продължава. Да, и програмата имам съвсем отскоро оттечем. Би трябвало, нали? Ако може да ми хапнете малко, да ми помогнете за това. И това просто е информативен клип и да, благодаря за гледането, абонирайте се за мен и до скоро!